Уважаеми господин президент, ваши превъзходителства, дами и господа! Първо искам от името на нашата делегация да благодаря за поканата да посетим вашата прекрасна страна и за топлото гостоприемство. Държа да подчертая, че отношенията между нашите две страни не са просто традиционно добри. Те са преди всичко приятелски. Защото между нашите два народа има дълбоки исторически и културни връзки. Има взаимна симпатия и уважение от сходната ни историческа съдба. Целта на моето посещение не е само да интензифицираме контактите на високо политическо ниво, които са предпоставка за взаимодействие и развитие във всички области от взаимен интерес. Целта е да имаме конкретен напредък в редица области. Затова в моята делегация са включени не само представители на президентската администрация, но на българското правителство, на българския парламент, на българският бизнес, работодателски организации, малките и средни предприятия в България. Нашите народи очакват много по-тясно и резултатно сътрудничество. Ние им го дължим и затова сме тук заедно днес да продължаваме да развиваме това сътрудничество. С президентът Саргсян обсъдихме нашите двустранни отношения и изказахме задоволство от стабилното състояние на търговския обмен в последните 10 години. В същото време този обмен не ни задоволява. Смятаме, че можем да постигнем много по-големи обеми и да разширим сферата на нашето търговско-икономическо сътрудничество. Искам да обявя с задоволство, че от тази сутрин започнаха работа представителите на малките и средни предприятия и на работодателските организации и вече имаме резултати. Доколкото ми е известно, вече има договорка през юли месец в град Бургас да се проведе голям бизнес форум с участието на бизнеса на нашите две страни. Ще бъде подписано в рамките на тази визита меморандум за разбирателство между работодателските организации на Армения и България, което е една сериозна стъпка напред. С президентът на Армения се обединихме около позицията, че нашите две държави имат стратегическо положение и ние трябва да го оползотворим. Затова ще работим отговорно за реализация на мултимодалният транспортен коридор Персийски залив Черно море, който ще даде възможност да се възползваме от задълбочаването на нашите политически отношения. В тази връзка приветствам идеята на господин Саргсян да организираме среща на транспортните министри от всички държави, които са заинтересовани от този проект. Защото в момента се нуждаем преди всичко от свързаност. Транспортна, енергийна, дигитална, за да може да разгърнем потенциала на нашите икономики. Радвам се, разбира се, от току-що подписаните важни споразумения, особено в областта на урегулиране на трудовата миграция, лично от министъра на труда и социалната политика на България, което споразумение дава нов шанс на нашите икономики. Разбира се, и от останалите споразумения в областта на информационните технологии и съобщенията, което предвижва на ново ниво нашите отношения. За нас дигитализацията е приоритет и те ключат към модернизацията на нашите държави. В областта на културата, разбира се, и в областта на защита на класифицираната информация и нейният обмен. Приветстваме подписаното споразумение за всеобхватно и засилено партньорство между Армения и Европейския съюз, защото то дава условия да имаме много по-лесен, много по-интензивен обмен между нашите икономики и във всички сфери на взаимен интерес. Обсъдихме, разбира се, и проблемът с Нагорни Карабах, който е изключително важен не само за Армения, важен е за целия регион. И аз държа да подчертая, че България изрази ясно своят най-важен приоритет за Западните Балкани като председател на Съвета на Европейския съюз. Но България е изключително ангажирана с източното партньорство. За нас е от съществено значение
сигурността и развитието на Черноморски регион и Кавказ. Искам също така да споделя, че имаме важни и традиционно добри отношения в областта на образованието и културата. И това, което днес обсъдихме с вас, господин президент, ще даде нов тласък за това развитие. И последно, искам да напомня, че нашата арменска общност в България не само е запазила своята национална идентичност, но тя е изключително добре и ползотворно интегрирана в българското общество и стои в челните редици на нашата култура, изкуство и наука. И това е жив мост между нашите две държави, който ние трябва да укрепваме. Още веднъж благодаря за вашето гостоприемство и силно се надявам, че тази визита ще даде нов импулс на нашите отношения във всички области от взаимен интерес. Благодаря ви.